自己啊。Bravo, bravo. Non c'è più sempre vola. Принцип на sempre do professor Casaveiro. Il втори, трети там някъде, не? Втори май да е. Втори, трети, не, да. Те май само двамата ще се наредят, нали? Не знам какъв им е филма да го правят, защото той ще остана супер свежен.